Ейте, привет на всички, всеки, който ме познава. Знае моите предпочитания към така наречения гробищен туризъм. Една тема, по която ме запали на практика Борис Акунин, жив и здрав да е. Ей, какво търся днес? Днес съм в Хайделберг. Как се казваше гробището? Бергфридхоф. И съм по следите на Макс Вебер. Дали ще успея да го намеря, не знам. Похорон век Айнцъм, както беше дадено в началото на опътването, така да го нарека. Тук на практика са погребани Куно Фишер, един не толкова известен философ. Може би за хората, които не са занимали с философия, също така Вилхелм Виндълбанд, един от така големите имена на неокантианството, и Алберт Шпеер, или как да го нарека, теоретикът на Холокоста. Само че Шпеер не успях да го намеря отпред. Да видим, движа се 52. Вижте какво невероятно красиво нещо тук се подвизава до мен. И гробищният си туризъм отдавна на практика не го бях. Много интересно. Това трябва да се разучи, дали така седи просто или какво трябва да означава. Гробищният си туризъм отдавна не го бях поддържал, скоро не бях пътувал. Тази година не успях да посетя Хегел в Берлин, за съжаление. И озъртам се, между другото, за Макс Вебер, който не трябва да е нещо малко, ами трябва да е нещо така по-голямо. Гробището, между другото, много симпатично, намира се на хълм, както името му подсказва, само че аз ще продължа да се озъртам, не знам на къде мога да се обикалям. Това ми харесва, между другото, на католическите гробища. Те са не само, как да кажа, нали, място за това, където някой трябва да бъде погребан, ами те са и така се наричат гробищни паркове. Само че не знам на къде да вървам, може би нагоре още. Спокойно човек може да види, примерно в Берлин, майка с дете, да дойде с количката, да седне и така нормално, въобще така, само да видим. Ето тук 52 трябва да се намира Макс Вебер. По този път съм, само че да видим крематориум, капеле. Ако капелето е тук, това означава, че 52. Аз съм се отклонил доста, но пък това не ми пречи да се поискача още малко нагоре, да поразгледам и да се спусна. Та, издирал съм много хора, някой съм попадал съвсем случайно. Тъй върви моят кровищен туризъм. Какво намирал съм? Най-известните хора, които съм намирал, разбира се, са... Чакай да помисля. Разбира се, немските философи Георг Хегел, едно име, при което почти всяка година се връщах. Фихте е погребан заедно до него. Франц Бантано се намира в Вюрцбург, съвсем случайно го открих, между другото. И сега съм посетител на Макс Вебер. Не ме вълнува чак толкова много, но пък време да открия сезона на гробищния туризъм. Все пак Германия и Франция, те така са пълни с интересни гробища, които предлагат, как да го нарека, без да прозвучи грубо, предлагат различни запознанства с хората, които на практика са те изградили като личност. Озъртам се, Рундвек Фия насам, може би трябва да сляза отново надолу. И погледнете, това е страхотно просто. Няма какво да кажа. Направо мога да завърша с това на човек да му се иска да бъде погребан тук под дяволите. Да, също така съм ходил и в Цюрих, където е погребан Джеймс Джойс. 2019 беше много Джойсова година, между другото Триест, Дъблин и други такива следи на Джойс. Какво се прави? Ще се включи, може би, след малко, когато успея да намеря Макс Вебер. Ако успея да намеря и Алберт Шпеер, това ще бъде още по-голямо геройство. Но за сега продължавам да се озъртам, да се оглеждам, защото гробището е супер готино и приятно. Но къде съм, нямам никаква идея.